Светлина, светлина, Господе светлина. Светлина, светлина, в Него няма никаква тъмнина. Алелуя, благодарим Ти, Господи. Ако слушаш това сега и никога не си правил Господ Исус да е Господ и Спасител на твоя живот, ако искаш да се покаеш от греховете си и да приемеш вечен живот в тебе сега, просто повтори след мен: Господи Исусе, аз вярвам, че Ти умря за греховете ми. Ти възкръсна за оправданието ми. Ти плати вечна цена, веднъж за винаги. Съвършена цена, с проливането на Твоята кръв на кръст. Аз изповядвам с устата си, вярвайки в сърцето си, че Исус възкръсна от мъртвите. Изповядвам: Исус е Господ. Господи, води ми, насъди ми в църква, в Твоето тяло. Помогни ми да Те познавам. Говори ми чрез Библията, когато чета. И Господи, изпълни ме със Святия Ти Дух. В името на Исус. Амин. Алелуя. Алелуя. Слава на Господа. Ако си се молил с тази молитва, гледайки онлайн или слушайки, ще се радвам да се свържете с нас, да ни кажете за вашето решение. Имаме подарък за вас и тези, които гледате онлайн, също имам подарък, електронна книга. И като се свържете с нас, пишете ни и ще ви изпратим линк, който можете да свалите нашия подарък към вас. Бог ви обича, ние ви обичаме. Исус Христос е Господ. Алелуя! Нека да пристъпваме към Божието Слово. Поучението за днес